Здравейте, здравейте отново, приятели! Аз съм Дидори и това е третия епизод на другата арена, в която ние ще ни бият два пъти подред в тази арена. Това са моите предвиждания, понеже вървеше добре. Но да видим докъде ще върви добре, понеже почваме да срещаме хората с инсейн декоите. И да, както знаете, ако ви харесва епизода, още от сега ще ви го кажа, струшите лайк бутона. И ако харесвате Харстон, натиснете лайк бутона, защото по този начин разбирам кои поредица ви харесват. И знам, че в коментарите ще е пълно сега с Sims, Minecraft, CrazyCraft, Пакта. Да, скоро ще има една Пакта епизод. Релакс, anyway. Играем срещу Lyric Druid, Druid срещу Druid, Fairy Dragon и Twilight Draken. Living Root. Мисля да запазя всички карти без Mark of Nature. Чудесно. Избора ми беше фантастичен. Два Living Root-а. Това ще ми запази темпото. Това е много добре. Pizza Hut just hit rank 9. What? И да, това е директен епизод след края на другия, така че не съм правил пауза и съм едно така по-добре. Ой, огромът, стигай. Много си голям е, човек. Какво ви кажа? Ще играем Iron Barkове до смърт, но Turn 7 ще има коин, чак. Turn 7 ще има коин, защото опасно. Explosive Ship. What is this shit now? No, really. What is this shit? I don't get it. I don't understand this. This is not cool, bro. This is not cool. Може на този търн да е схабя, защото ако играе нещо 4 живот. Моля! То с ко прави? Добре, брат. Хаби си спеловите. Не се притесняй. Те ще трябват. След малко ще му трябват спеловите. Не знам дали го усеща. 8 живот. Сема Саймас, нали? Няма Саймас. Още един миньон. А, така. Знам, че там е таунт. I did not expect that. Не пречи. Играем 100 така. Измислил съм го плея. Перфектният плей просто. Well met. Аз съм паладин. Това е победа, сега мога да ви кажа просто. 900 000%. Понеже глупавия друид няма как да се справи с три големи. Той с един голям не може да справи, пък камо ли. Макар че на много мана, може при мен да играе Арон Барковите и това ще е лошо. Може да не Iron Barkове. Казваме му сечено на Iron Barkове. Swipe? Starfall. Окей. Продължавай да си ги хабиш хубавите неща за такива малки миньони. Той не усеща какво му се случва между другото. Така, ядем. Чиста работа. Или да издем с това. Не. Няма да трейдне, понеже той е по-логично той да трейдне. Да трейдне, понеже това постоянно спамва едно-едно. И е по-логично той да вкара двата спайдера и шейпшифт в този миньон, за да го убие. Но да видим какво ще направи, защото следващия търн ще игра сигурно с Iron Bark. Снапджал, вау! Съч, как е стигнал 106 победи? Вау! Браво е, 2011, 2010, много си добър. Най-добрия играч на света. Моля! Well played. Аз ще го убия даже. После още един, после още един. Да се знае. Ай, просто се предай. Идея, много ме оплаши. Много ме оплаши, човек. Направо се чувствам оплашен. Няма по-оплашен от мене. Аре, аре, брат, ай. Давай. Не дей бе, хилинг тъч. Ай, стига, чек. Deathwing. Ще се използва и Mind Control тека. Йей. Ако остана 3 миньона. Няма да остана 3 миньона. Щом няма да останат 3 миньона, аз продължавам да играя големи. Дали му е лошо? Дали му е лошо на тая?
Бе, да бъде му е лош. Сигурно му е мега лош. На мен ако беше да ми бъде много лош, вече аз съм саренал 6 пъти. Уау, свайп. Съч съм оплашен. За малко да го почистиш това. В главата. Се сетиш, I concede. Добре, влязахме в седмата победа, което означава, че и да падна 7-3 не ми е проблем, лично на мен. Така че, нека да видим какво ще се случи. You can purchase additional packs of cards from the shop. Окей. Искам да се отворим паковите. Може би този епизод, ако отидем... Не, може пък и да отидем много победи в този епизод, не знам. За колко време ще стане време, но накрая ще отворим тези пакове, които казах. Знам, че много си кефти на пак опенинг. Само вулканика ще трябва да разкараме. Те ще си ги запазя, защото... Чиста работа. Какво искате повече? Не знам, просто. Търн 2, търн 3, търн 4, търн 4, търн 5, търн 6, търн 7, търн 8. Чиста работа. Спаската беше при малко 10-ти ранг. Earth, Ten, Ring, Far, See, Ear, The Boys, Братва. Mind Control Tech. Имам чувството, че много ми върви между другото, защото картите, които имаме по-логично да ми идват поне една, две, три големи в ръката. Пък те ми идват само малките, които е супер яко. И така ще го изиграем. С надеждата да няма да го убие с нещо. Но да има, какво да направим? Търн 3. Моля! Това не е хубаво. Да се надяваме, че няма нищо с едно. Нямаш Анойотрон. Нямаш Анойотрон. Моля! Окей, okay, I don't like this anymore. I really, really don't like this. Играй 2 мини на Go Face. Нали те ще направиш? Ма 2 мини на дед да не са с по едно. Лошо. Трябва да го изиграем по този начин. Добре. Надявам се да не усеща, че го вкарвам в капан. И да не трейдва с моя шредер. Не дей трейдва с шредера. Не дей, бе, човек. Нещо хубаво ми дай. Супер. Това е добре. Окей. Okay. Още един минен играй, от тя е фейс. Добре. Така горе-долу става, все още съм в играта. Ще съм на 20 на живот. Сега, което е да откраднаш, се чувствам окей горе-долу. И ще имам и слайп. Супер. Това беше перфектният таргет, който можеш да открадна. Но просто... Това вече трябва да умре, защото... Той няма откъде, няма. Тази игра спечелихме, от само да ви кажа, защото така като гледам рога 4 карти, освен ако няма спринт, аз почвам да играя големите от тук нататък. Ако играя нещо голямо, ще играем Starfire между другото. Сигурно е много тъжно, че му откраднах перфектния миньон Haunted Creeper-а. Фейс. Освен ако няма 4-5 висерейта, не виждам защо ще ходи фейс. А още има голям меч. Той трябва да умре, да. Виждам се търна как е просто. Да, ясно. Чиста работа. Всичко е наред, хора, не се притесняйте. Играта е наша. Трейдни с едното, така. По-малко демидж за мене. Следващия търна е Ромбарк. Айронбарк
Lumberer и после някакви други мани. Дано да няма сапове, защото сапа може да ме бие. Сега ако играе нещо голямо и после ми играе сап. Добре. Дано да няма сап в ръката. Сап много ще ме върне назад просто. Има ли сап съм чал? Честно да се го кажа. Нямаш сап. Нямаш сап. Аз му казвам, че той няма сап. Ако има сап, фактически може да ме бие. А ние не искаме да ни бие. Ако имаш сап, сега ще да го изиграл. Boulder Fist Ogre. Хайде, човек. Да го таунтни малко. Малко е грюдинг. Squelch. Ще си поиграя тук с борда, докато чакаме, защото е малко бавен. Гръмна. А така, трейдвай! Това искам. Искам да трейдваш. Защо ще играем още големи? Кой ще пуснеш тук? Свършва ти времето, човек, свършва ти времето, мисли по-бързо. Давай, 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 няма време, няма време. Мисли бързо, мисли, мисли. Кой ще играш, кой ще играш? Вау, such play, браво, брат. Ти си цар. Сте от меня, но greetings. Просто какво да му кажа освен my greetings? Не виждам какво друг мога да му кажа. Айде да го анскелчнем и да... Sorry about that. За кое бе? За кой ми сор каже? Хари игра бе, човек. Ще се извиняваш някой друг път. Просто се ходи. Вау. Тъпо ли ти е, брат? Сега ми ти е много тъпо. 15-16 демича. Добре, сега нарочно ли ни играе? Иска да ма изкара извън нерви като играе, ама той загуби. Така че просто мен не ми е проблем, ако иска да изчаква целите му търнове да минават. Играта е моя. Той ще уби той, той убива той. После играем това и му даваме таунти. Ох, 6-11. Стабилно. Стабилно 6-11. 7-5. Ох, горкия. Ооо, доларчи. Плашиш ме, ама друг път. Имп мастър, направо ужас върхле, не знам как просто ще на оплаши по друг начин. Освен с бавната си игра. Това убива това. Тези двете се играят. Убиваме тук. Даже играем и Iron Horder. Следващия търн играем чемпиона. Е така са пълни борд. Сега, е такива, аз като сега не виждам начин как може един рог да се върне в играта. По никакъв начин. Ако беше меч, някакъв флейм страйк, нещо фриз, друг флейм страйк, някакви лудници. Ама рог? Няма как. Само си губи времето. Тинк. Сети се, че трябва да го удръш по този начин. О, имаш, може би, Warwind. Така ли? Дали има? Аз пък хищни играх около Blade Fury. Тоест нарочно ли сега? Уау, бакстап. Много мога плаш. Той ще го убием, че ма дразни. Аз смах май легал. А той се предаде. А се сетиш. Ще сетиш да се предадеш, господин Рок. 8 победи, приятели. И растем нагоре. 8 сладки, хубави победи. Следващата е на ход.
If you win 500 games in a ranked mode with a class, you earn a golden hero. Ами, аз имам няколко golden hero-та, които са Warlock, Paladin и Mage. Hunter ме на 460, Warrior ме на 400, Priest ме на 300, Шамана ме на 100 и нещо, Рога ме на 300, така че съм доста близко. Аладас. Имам лошо предчувствие срещу този Mage. Може би трябваше да запазя единствения слайп. Но не, този робокъп е много важен в този матчъп. Ще разберем. Какъв набин аз първата игра, да загубихме по-един набин, нали? Предния път, да. Он че беше по-един. С по-добро темпо от нашото. Имаме и коин, което е винаги добре за нас. Ако имахме един Wild Growth, щяхме да ги бием много по-бързо. Откъм мога да запаля тези. О, лейтенанч. Една атака, защото ще го бъфне най-вероятно, ще стане на 3 живот. Няма мога да го убия с 2-3. Но с 3-2 мога, освен ако не играе някакъв спел го убия, което... Какво да направим? Don't worry, lads. The cavalry is here. Сега директно го удрям това в фейса си. Другия търн това ще е на 8, нали? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Се надяваме, че той няма нещо голямо. Или поне да има нещо на 4 живота, ако ще играе. Те няма ли да гръмнат вече? Опа. That suck. A little bit. Много ми пада живота. Ама е добре, защото мисля следващия търн да играе тези двете. Mark of the Nature и Tidehunter. Mark of the Nature с Healthy Town. Ако не го саймласни, защото ако го саймласни, съм просто чал от играта и Мейджа ще спечеля. Има ли саймлас фактически му е победа на играта? Така го виждам аз. Като он е по-един дет, му го саймласна и загубих. Фър. Ай, литвай. Ари де. Окей, okay. Всичко е наред. Ще трейдва. А, не, няма да трейдва. Ще убием това. Това ще стане на... Много живот е, човек. Health and taunt. Ще убия това. Защото ще стане още по-голямо. И няма мога да го убия после. Но това да се направи две неща, най-вероятно ще убия на ответи. Не вярвам да оти пак за фейс. Следващия търн, много е вероятно да играе Coin и Star... Оу, ще трейдва. Интересно. Fireball. Окей, okay. И така ста. Упс. Стига бе, човек. Че не ми харесват. Какво се случи тук? Мисля, че ще загубя. Не съм сигурен, обаче това трябва да умре със сигурност. Да се надявам, че няма фаербол. Моли фаербол съм, чао-чао. Чао-чао, дидоди. Чао-чао, тинки-винки. Чао-чао, дипси. Драгон флейм. Добре, може би... Ако вече няма фаербол или някакви спелови, може и да оцелея. Ама... то сможе да проби таунта и да... О, 50-50! Плиз! Please game, don't do it game, please game. Виж, рибката ще я махнем. Нидей фейлва. Нидей фейлва, молята, нидей фейлва, молята. Вай, той не удари, вай колко е прост.
Въй, колко е смотан тос! Тос е мега смотан, може да спечели играта. Може да спечели играта. Как може да не удари тая пчага? У, супер. Ако сега... А, не, аз мога да се хилвам. Оха, супер. И кумех едно мана повече, колко ще да е хубаво. Ми, ще трябва да убия това така ли иначе. Така си мисля. Да, другия търн, че това ще убия това, така ще го направим. Защото той е същата работа. Така, има по-малък шанс да бъфне това да ми доубие и да пробие с Earth Elemental. Не му дай спел за 3 демидж! Моля те! Ууу! 3 of life! 3 of life! Please, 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 don't kill me! Моля те, не ме убивай! Не ме убивай! Не ме убивай! Не ме убивай! Приятелю, не ме убивай! Не ме убивай! Само не ме убивай! Само не ме убивай! А така, само не ме убивай! Само не ме убивай! Yes, бе! Обратно в играта си, хора. Плюс 28 хелт. О, този гънслингър. Този гънслингър. У, beneath the ground. Добре. Не е много добре, но все пак е добре. Така, сега. Играем Silver Knight, играем Муква и играем Hero Power. Играем първо в този ордер, за да може това да спауне, а това да го бъфне. Ако бяхме играли обратно, това ще е да бъфне и тогава ще е да спауне. Ако не знаете как стават нещата. Винаги е ордера. Вау, този 3 of life. Това е просто епичен момент. Епичен момент. Велика арена се получи отново. Няма, тос мейдж може да си ходи на баня. Уж. Вау, тигър. So much. Трет. Уу. Така, сега. Искам да му даде един такъв... Е, такъв. Дай му! Е, не му даде. Добре, не пречи. Обаче аз ще бъфя още. Защото ние печелим с... Оф, това може да остане живо. Оф. Не пречи. Не пречи. Грешка, аз съм ексайтнат заради 3 of life още, така че I don't even care. Можеш да остане живо на едно живот, ако бях бил първо, кучето, а после бях... Не ми пука. It's okay. Във важния момент не направи грешка, така че... Добре, що ме джойваш рейдинг? Какво ще ми даде? Получи старалата. Това трябва да го убием. Ето как. Така. После. Така. Това хилва тук. И сме супер! Този може да си ходи. Моля те, не се предай, искам да играя Ниферион. Не се предай, човек. Моля те, не се предай. Не се предай. Има шанс да спечелиш. Мисли си. Оставете го да го заложа, хора. Вау! Argent Commander. Such wow. Ако ще правя сега, не мога нищо да правя. Искам два пиробласта да ми дадеш игра. What? Окей, промяна в плана. Абе, няма промяна в плана, бе. FG, полиморф. Чиста работа. Ще взема промяна в плана, ако беше му дал още един да го играе Mind Control Tech. Така, сега Flame Strike и Trade би ме върнала назад, но не много. Толкова сме беше на този. Ало, той отива в фейс. Той не трейдва. Той е много готин пчага. Thank you. Така, сега. Дай ми 5-4-то. И така става. Сделал 2 damage.
И Ефиджина. Искам да уби дракона. Моля те, уби дракона. Просто уби дракона. И да ме изпълниш от кеф просто. Кой ще кажеш да убиш дракона? А? Не бе, дракона бе, човек. И уби грешния минен месец да уби това. Ух, та игра е мега яка. Толкова съм беше, не знам за какво продължава да играе. Готино е това, понеже ако има да трейдните с Minion с Fates си, може да го играете така или иначе. Което е супер. Това беше мега яката игра, хора. Това беше мега яката игра. Просто този Gunslinger ми спечели играта с Tree of Life. И да, това е всичко за този епизод. Следващия епизод може би ще е по-късно, ще го съчетаем с Card Opening, така че надявам се да ви харесва поредицата. Стушете лайк бутона и да, мисля, че ще направим това, не е загуба. До следващия епизод. Чао, чао!